Матю Пери започва своята история с удивителна честност и откровение, което на пръв поглед изглежда твърде болезнено за един човек, свикнал да бъде на сцената на комедията, където смехът е броня срещу мъката, но в книгата си той сваля тази броня и ни оставя да надникнем отвътре в един свят на талант, слава, но и на огромни вътрешни демони, които го преследват още от детството. Той разказва за своите родители, майка му, журналистка, и баща му, актьор, които се разделят, когато той е само на няколко месеца, и това събитие се превръща в първата пукнатина в живота му, която по-късно ще се превърне в бездънна пропаст, когато търси любов и внимание на всяка цена. Матю описва как расте между два дома, как живее с сянката на отсъстващ баща и с напрежението на самотна майка, как се чувства изгубен още преди да е намерил себе си и как в детските му години се заражда това постоянно усещане, че никога няма да бъде достатъчен, че винаги трябва да се бори за внимание, за признание и за любов. Още като малък той открива спорта и тениса, става неговото бягство. Корта се превръща в място, където може да контролира играта, когато в живота му няма контрол. И той става много добър, до степен, че започва да мечтае за професионална кариера, но както сам признава, зад успехите на корта стои едно празно сърце, което никога не намира спокойствие. И постепенно той разбира, че тенисът няма да излекува раните му, че успехът сам по себе си не дава вътрешен мир. Когато като тинейджър се премества в Лос-Анджелис, близо до баща си, в него започва да расте нова мечта. Актьорството, светът на телевизията и киното, който изглежда като вълшебна врата към признание и любов, каквато той винаги е търсил, но именно тази врата ще го отведе в свят на крайности, където ще получи милиони усмивки от феновете, но ще загуби най-важното – себе си. И точно тук е първата голяма полука за нас, читателите и слушателите. Колко често ние гоним сляпо успеха, славата или одобрението на другите, вярвайки, че това ще залепи счупените части в нас. А истината е, че ако не се обърнем навътре и не започнем да лекуваме вътрешната болка, нищо отвън не може да ни спаси. Матю Пери продължава своя разказ с ранните си стъпки в актьорството. Малки роли, прослушвания, отчаяни опити да се докаже. И както сам казва, той често е бил готов да направи всичко, за да го забележат, да усети, че е ценен, че е нужен, че е повече от едно самотно дете между два свята. И тук можем да направим паралел с нашия живот. Колко често ние правим компромиси с себе си, само и само за да спечелим внимание или признание. Колко често позволяваме на страха от изоставяне да ни тласка към избори, които ни нараняват. В книгата Матю Пери говори и за първите си срещи с алкохола, които идват твърде рано, едва на 14 години, когато открива, че пиенето не само го прави по-смел и по-уверен, но и за момент успява да заглуши вътрешната му бол. Този момент е опасно изкушение, което по-късно ще се превърне в разрушителна зависимост. Но тогава като дете той вижда в чашата начин да се чувства нормален, да заглуши мислите, които го измъчват. И тук е първата червена лампа. Колко лесно човек може да посегне към бягства, които временно носят облегчение, но после отнемат много повече, отколкото дават. В следващите години той продължава да се бори с желанието си да стане актьор, като преминава през безброй кастинги, провали и разочарования, но никога не спира да вярва, че един ден ще дойде неговият миг. И този миг идва, когато е избран да играе ролята на Чандлър Бинг в сериала «Приятели». Роля, която ще промени живота му завинаги. Но преди да стигнем до тази част от историята, книгата ни показва колко крехък е балансът между мечтите и демоните, които носим в себе си. Защото дори когато успехът е на хоризонта, вътрешната борба не спира. И тук трябва да спрем и да се запитаме колко от нашите собствени мечти се движат от любов и вдъхновение и колко се движат от болка и нужда да докажем нещо на другите. Зато ако е второто, тогава дори постижението няма да ни донесе мир, а само още по-голяма празнота. Матю Пери ни води през тази ранна глава от живота си, като предупреждение, че външният успех е само фасада, ако вътрешно не сме в мир със себе си. И именно това прави книгата му толкова ценна. Тя не е просто история на един актьор, тя е огледало за всички нас.
След като Матю Пери ни въвежда в детството си, в болката от раздялата на родителите и в първите срещи с усещането за празнота и алкохола, историята естествено преминава към годините на младежките му амбиции, първите сериозни стъпки към актьорството и неочаквания пробив, който ще го постави на върха, но същевременно и на ръба на бездната, в която ще се бори години наред. Той разказва за чувството, че никога не е достатъчно добър, че винаги трябва да се доказва, дори когато вече е талантлив и харизматичен, сякаш вътрешният му глас е програмиран да казва «не си достатъчен». И тук е важна поуката. Много хора, които отвън изглеждат успешни и уверени, отвътре носят безмилостен критик, който не спира да ги унижава и тласка към крайности. Матю се прехвърля в Лос-Анджелис при баща си, където животът му се променя. Градът на ангелите и градът на илюзиите, на мечтите, които могат да се сбъднат или да те смажат. Там той започва да се движи сред млади актьори, да ходи по прослушване и да трупа малки роли в различни телевизионни продукции. В книгата си споделя колко отчаяно е искал да бъде част от голямото, да влезе в света на истинските звезди, да бъде този, когото хората разпознават и аплодират. В същото време той вече усеща първите последици от алкохола. Онова усещане за свобода и лекота, което алкохолът му дава, започва да става все по-желано, все по-необходимо, за да може да се справи с напрежението. Но тогава в началото никой не подозира, че това ще се превърне в огромна трагедия за години напред. И ето идва най-важният момент – кастингът за приятели. Матю Пери описва този процес като нещо магическо, но и съдбовно. Той знае, че ролята на Чандлър Бинг сякаш е писана за него, защото целият му стил на хумор, сарказмът, бързите реплики, нервната енергия – всичко това е самият той. И все пак пътят до ролята не е толкова лесен. Имало е моменти, когато изглеждал, че шансът ще му се изплъзне, но в крайна сметка той е избран и именно тук започва легендата. Приятели стартира и почти веднага става културен феномен. Целият свят започва да говори за този сериал, героите стават икони, а Матю Пери – лице на поколение. Чандлър с неговите шеги и с неговата особеност да бъде едновременно чаровен и неуверен, става любимец на милиони зрители. И точно тук започва да се вижда голямото противоречие. Отвън Матю е звезда, обожаван, богат, част от най-успешния сериал в историята, но отвътре той е разбит, изпълнен с самота и зависимост. Това е една от най-силните линии в книгата. Колко може да се различава външната фасада от вътрешната реалност. Той говори и за първите сезони на Приятели и за огромния успех, който ги залива. Групата от 6 актьори стават семейство. Дженифър Анистън, Кортни Кокс, Лиса Кудроу, Мат Леблан, Дейвид Шуимър – всички те се превръщат в близки приятели, споделят сцена, слава и моменти, които завинаги ще останат част от телевизионната история. Матю описва как публиката в студиото избухвала в смях при всяка негова реплика, как се чувствал сякаш най-накрая е намерил мястото си, но след края на снимките идвал другият свят – празният апартамент, бутилката, болката, която никога не го напускала. И тук идва един от най-силните уроци. Често ние си мислим, че ако постигнем мечтата, която гоним, всичко ще се нареди. Но ако вътре в нас има рана, тя ще кърви, дори когато ръкопляскат милиони. Сериалът му носи невероятни богатства, милионни хонорари и признание, а същевременно и невидими окови. Очакването винаги да е смешен, винаги да е Чандлър, винаги да е този, който разсмива, дори когато вътре в себе си плаче. В един момент Матю започва да осъзнава, че животът му е двоен. На сцената той е комедиантът, но зад кулисите зависимостта започва да го дърпа надолу. Алкохолът вече не е достатъчен. В живота му влизат и болкоуспокояващи опиати, които първоначално изглеждат като лекарство, а после се превръщат в клетка. В книгата си той разказва колко лесно е било да се изплъзне в този свят на хъпчета. С рецептите, с достъпа до лекари, с славата, която отваря врати, но и затваря други. Постепенно зависимостта му става толкова силна, че се отразява на самия сериал. В различни сезони на Приятели зрителите забелязват промяната във външния му вид. Понякога е слаб и изтощен, друг път напълнял и самият той признава, че често не помни как е снимал цели епизоди. Представете си колко е страшно да бъдеш в центъра на най-успешния сериал в света и да не помниш моменти от него. Това е трагично, но и поучително,
защото показва колко унищожителна може да бъде зависимостта. Тук можем да направим паралел с нашия живот. Колко често позволяваме на нашите малки зависимости да ни ограбват от най-хубавите моменти. Не е нужно да са наркотици или алкохол. Може да са социални мрежи, храна, токсични връзки, навици, които ни дърпат назад. И колко често не си даваме сметка, че докато се отдаваме на тях, пропускаме да живеем пълноценно. Матю Пери разказва и за приятелството си с колегите от приятели. Особено трогателно е как Дженифър Анистън първа му е казала, че има проблем, че се тревожи за него, че вижда промяната. Това е урок за всички нас. Истинските приятели не мълчат, когато виждат, че вървим към самоунищожение. Те говорят дори с риск да ни наранят, защото предпочитат да ни видят живи, отколкото доволни в самозаблудата си. Но, както Матю признава, в онези години той не е бил готов да слуша. Това е типично за зависимите. Отричането, бягството, убеждението, че мога да спра когато искам, но истината е, че не може. С напредването на успеха сериалът «Приятели» става част от глобалната култура. Всеки нов сезон носи още по-голяма популярност, а Матю Пери става символ на саркастичния хумор, любимец на зрителите по целия свят. И въпреки това вътре в него войната бушува. В автобиографията си той ни показва колко опасно е да мислиш, че успехът автоматично ще реши проблемите ти. Напротив, той може да ги усили, защото прожекторите осветяват не само таланта ти, но и сенките ти. И тук втората част от историята завършва с едно силно послание. Не вярвайте, че външният успех е лекарство за вътрешната болка. Ако не се изправим пред нея, тя ще ни преследва, дори и да постигнем мечтите си. Историята на Матю Пери в този момент вече е двулика. От една страна той е на върха на света, обичан от милиони, разпознаван навсякъде. Човекът, който с един поглед или саркастична реплика може да разсмее цели поколения, а от друга вътрешно затъва все по-дълбоко в зависимостите си. В автобиографията си той ни води през тази мъчителна борба, където успехът и самоунищожението вървят ръка за ръка. Той разказва как в различните сезони на приятели е преминавал през невъобразими физически и психически състояния. Един път слаб като сянка от изтощение и злоупотреба, друг път подут и замаян от лекарствата. Признава, че често няма спомен как е снимал цели епизоди, че гледа сериала и самият той се изненадва от сцените, защото не ги помни. И тук осъзнаваме нещо ужасно. Една от най-успешните роли в историята на телевизията, едно от най-ярките лица на поп-културата е изиграно от човек, който вътрешно се разпада. Той разказва за първия си сериозен сблъсък с наркотиците, когато лекар му изписва болко-успокояващи след инцидент. Отначало те изглеждат като спасение, премахват болката, дават чувство за лекота и комфорт, нещо, което той отчаяно търси цял живот. Но после този подарък се превръща в клетка. Постепенно дозите стават все по-големи. А нуждата от тях, да има. Матю споделя колко лесно е било за него като звезда да се снабдява с каквото пожелае. Лекари, които предписват без да питат, аптеки, които не задават въпроси, хора, които винаги искат да му угодят. И тук се крие огромната опасност, когато славата ти отваря врати към собственото ти унищожение. В същото време сериалът продължава да върви, популярността расте, хонорарите се увеличават до милиони за епизод. Матю Пери живее в два свята – на снимачната площадка, където е професионалист, който умее да влезе в роля и да изнесе сцена безупречно, и на личния живот, където зависимостите вече диктуват всяка негова стъпка. Той описва как се е събуждал и първата му мисъл не е била какво ще прави през деня, а откъде ще намери поредната доза. Колко от нас познават това чувство в друга форма? Да започнеш деня си не с радост и надежда, а с мисълта за навика или слабостта, без която не можеш. Особено силно е признанието му за празнотата, която чувствал дори когато бил заобиколен от хиляди фенове и приятели. Колкото повече успех имал, толкова по-самотен се усещал. Парадоксът е очевиден. Човекът, който разсмива милиони, самият той плаче в тишината на хотелските си стаи. И тук книгата му е безпощадно честна. Той не се опитва да се изкара жертва на славата, а напротив, признава, че сам е направил избори, които са го повели надолу.
но същевременно ни показва колко трудна е битката с зависимости, колко силно те обсебват и колко лесно е да загубиш себе си в тях. В този период идват и първите опити за лечение, рехабилитации, детокс програми, обещания, че това е последния път, че ще се промени. Но цикълът е жесток. Няколко седмици чистота, след това срив, после още по-дълбоко падане. В автобиографията си той говори за десетки рехабилитационни центрове, за милиони похарчени за лечение, за хиляди часа терапия, които понякога давали надежда, но после пак се срутвали. Това е една от най-страшните истини за зависимостта, че тя е болест, която не си тръгва с една добра воля или едно обещание. Тя е враг, който винаги чака да се върнеш. И все пак през цялото време Матю Пери продължава да работи. Приятели не спира и това е, може би, единственото, което го държи. Самият той признава, че ако не е бил сериалът, вероятно е щял да се предаде много по-рано. Работата му е давала структура, цел, място, на което да принадлежи. А колегите му Дженифър, Кортни, Лиса, Мат, Дейвид са били като спасителен пояс, макар и не винаги да е приемал помощта им. Най-вече Дженифър Анистън. Тя първа му казва директно: "Ние знаем, че имаш проблем." Това признание, че тайната вече не е тайна, го разтърсва, но не го излекува. Понякога дори когато хората ни обичат и ни казват истината, ние не сме готови да я чуем. В този период се случват и множество здравословни кризи. Матю описва как черният му дроб и панкреасът започват да страдат от постоянната злоупотреба, как тялото му буквално отказва да функционира. В един момент стига до това, че лекарите му дават едва 2% шанс да оцелее след разкъсване на дебелото черво, лежи месеци в болница, заобиколен от машини и чудото е, че оцелява. Но дори след такъв ужасен удар пак се връща към старите навици. Това ни показва колко коварна е зависимостта, че дори близостта с смъртта не винаги е достатъчна, за да ни промени. Матю говори и за любовта в този период от живота си, или по-скоро за неспособността му да я задържи. Въпреки че излиза с известни жени, въпреки че има връзки, които отвън изглеждат като приказка, отвър той е твърде разбит, за да изгради стабилност. Той сам признава, че винаги се страхувал да не бъде изоставен и затова често сам саботирал връзките си. И тук книгата му докосва една болезнена тема. Когато не обичаме себе си, колкото и някой друг да ни обича, ние не можем да приемем тази любов. Тази част от историята е тежка, но и много поучителна. Тя показва колко често хората, които изглеждат като че имат всичко, всъщност се борят с демони, които никой не вижда. И ни кара да се замислим колко от нашите приятели, колеги, близки, може би носят такива битки вътре в себе си, а ние дори не подозираме. В края на този период Матю Пери вече е на ръба. Физически, психически, емоционално. Славата, парите и успехът не са достатъчни, за да запълнят празнотата и зависимостите го водят към все по-големи кризи. И все пак в тази тъмнина започва да се прокрадва и лъч надежда. Той започва да осъзнава, че ако иска да оцелее, трябва да намери истинска промяна. Но както ще видим в следващата част, пътят към нея е дълъг, болезнен и пълен с падания. Историята на Матю Пери в този етап вече навлиза в най-мрачните си дълбини, защото той започва да плаща истинската цена за годините злоупотреба, за всички избори, които е направил под диктата на зависимостта. И тази цена е почти животът му. В автобиографията си той описва с болезнени подробности как в един момент тялото му буквално започва да се разпада, как органите отказват да работят, как болката вече е постоянен спътник, а лекарите се борят да го спасят, не защото вярват, че ще успеят, а защото дългът им е да опитат. Това е моментът, в който той стига до прочутата криза с разкъсването на дебелото черво, медицински случай, който самият той нарича чудо, защото шансовете му за оцеляване били само 2%. Представете си, човек, който е израснал в светлината на прожекторите, който е обичан от милиони зрители по целия свят, в този момент е сведен до крехко тяло в болнично легло, свързан с апарати, докато семейството и малкото му истински приятели чакат най-лошото. Матю описва как е бил в кома седмици наред, как лекарите са били принудени да му направят колостомия, за да може тялото му изобщо да функционира, и как след като се събужда, първата му мисъл е ужасът от това, че може да остане така завинаги. Нещо толкова елементарно като контрол върху собственото тяло вече не му принадлежи.
Той казва, че този период е бил истински ад. Не само физическата болка, но и психическата, защото за първи път е осъзнал напълно колко близо е бил до смъртта. И тук е силата на неговото признание, че дори и след подобно чудо, дори след като си видял края лице в лице, зависимостта продължава да шепти и да иска своето. Това е може би най-страшната част, че човек може да има втори шанс, трети шанс, 10-ти шанс и пак да се върне към старото, ако не намери нещо по-дълбоко, което да го държи жив. Той говори за десетките операции и процедури, които е преживял, за хилядите часове рехабилитация, за това как е бил физически толкова изтощен, че дори обикновено движение е било предизвикателство. И все пак, дори в това състояние, той се опитва да се върне на снимачната площадка, да покаже, че се и да покаже силен, че е професионалист, но в дълбочина знае, че вече няма да може да продължава така дълго. В този период идват и първите му истински духовни прозрения. Матю Пери говори за това как е започнал да се моли, макар никога преди това да не е бил особено религиозен. Той признава, че за първи път в живота си е почувствал, че няма контрол, че каквото и да направи вече не зависи само от него. И в този момент е отправил проста отчаяна молитва: Боже, помогни ми! Това е повратна точка, защото до тогава той винаги е вярвал, че може да се справи сам, че ако се опре на волята си, ще успее. Но сега разбира, че зависимостта е по-голяма от него и че има нужда от сила, която е извън него. Това, разбира се, не означава, че от тук нататък всичко става лесно. Напротив, той продължава да пада и да става, продължава да прави рецидиви, продължава да разочарова близките си и себе си. Но разликата е, че вече започва да вижда, че изходът не е в това да се бори сам, а да се смири и да потърси помощ от Бог, от терапевти, от приятели, от хора, които са минали по същия път. В книгата си той говори за групите за взаимопомощ, за анонимни алкохолици и анонимни наркомани, за това как е намерил утеха в споделените истории на други хора, които също са загубили всичко и пак са намерили сили да се върнат. Интересното е, че точно в тези години, когато животът му е на косъм, Матю Пери започва да мисли за смисъла на собственото си съществуване по начин, по който никога преди не е правил. Той казва, че най-голямото му желание вече не е да бъде запомнен като звездата от приятели, а като човек, който е помогнал на другите да се преборят с зависимостите си. Това е удивителна трансформация от актьор, който търси слава, признание и любов, към човек, който иска да използва болката си като мост към другите. Той започва да се включва активно в кампании за лечение на зависимости, да инвестира средства в рехабилитационни центрове, дори превръща собствената си къща в такъв център за известно време. Той пише, че когато е виждал хора, които успяват да се изправят на крака благодарение на помощта, която е оказал, е чувствал по-дълбоко удовлетворение, отколкото от всички аплодисменти и награди. В тази част от живота му виждаме и колко крехко е балансирането между надеждата и отчаянието. Матю Пери описва как е преживял нови рецидиви, дори след най-страшните кризи, но всеки път е намирал сила да се върне обратно. Това е важно послание, че провалите не са крайният резултат, че те са част от процеса. Че изцелението не е права линия, а крива, пълна с падания и изкачвания. Той разказва и за отношенията си с хората от приятели в този период. Как всички те по един или друг начин са се опитвали да го подкрепят, но и как някои са се отдръпнали, защото тежестта е била прекалено голяма. Той признава, че не ги обвинява, че зависимостта не боли само зависимия. Тя разрушава и всички около него. Това признание показва колко голяма е саморефлексията му и колко честен е в описанията си. Особено трогателен е начинът, по който говори за майка си и баща си, за вината, че ги е карал да гледат как синът им умира бавно, за това колко много пъти ги е разочаровал. И въпреки това те никога не са спрели да го обичат. Това е един от малкото стълбове, които са го държали жив. Безусловната любов, която не изисква условия, не поставя граници, а просто е там. В края на тази част от историята Матю Пери вече е различен човек. Той все още зависим, все още борещ се, но вече има ясно съзнание, че животът му не може да продължи така. Че ако иска да оцелее, трябва да намери по-дълбок смисъл и по-силен източник на сила.
И тук започва неговата истинска вътрешна трансформация от човек, който живее за смях и признание, към човек, който живее за смисъл и служене. След като Матю Пери преминава през кошмара на болниците, операциите, почти сигурната смърт и дългата рехабилитация, в живота му започва нов етап, в който централна роля заемат смисълът и отговорността. Той сам признава, че никога не е вярвал, че може да се промени истински, но след като е получил поредния шанс да оцелее, започва да гледа на зависимостта си не като на срам, който трябва да скрие, а като на оръжие, което може да използва, за да помага на другите. Тук настъпва голямата трансформация. Човек, който цял живот се е борил да изглежда силен и непоклатим пред публика, се осмелява да покаже най-голямата си слабост, да я изнесе на светло и да каже: да, аз съм зависим и това почти ме уби. Но ако моята история може да ви помогне да не минете по този път, тогава има смисъл. В този период Матю започва активно да се включва в общности за взаимопомощ. Той прекарва часове в зали, пълни с хора, които също се борят с алкохола и наркотиците, и за пръв път в живота си започва да чувства, че е част от нещо по-голямо от него самия. Той говори за усещането, че когато чуеш как някой друг описва точно същите мисли и същите изкушения, които и ти си имал, разбираш, че не си луд и не си сам. Това му дава нова надежда. Започва да споделя открито за собствените си падения, за срама, за болката и забелязва как хората в залата кимат, защото знаят точно за какво говори. От тук идва идеята му да направи нещо повече, да използва ресурсите си, за да помага на хората, които нямат неговата известност и пари. Той инвестира част от спестяванията си в създаването на рехабилитационен център в къщата си в Малибу, място, където зависими могат да получат помощ и подкрепа. Пери нарича това свое най-голямо постижение. Той казва, че когато е виждал как хора, които идват отчаяни, излизат от центъра с нова надежда, е изпитвал радост и удовлетворение, каквито сцената и славата никога не са му дали. Това е едно от най-силните послания в книгата, че истинският успех не е броят на феновете или богатството, а това колко животи си докоснал и колко хора си извадил от мрака. Но този нов път не е без трудности. Матю Пери признава, че дори когато вече е помагал на другите, самият той е продължавал да се бори с собствените си демони. Имало е рецидиви, имало е моменти, в които зависимостта пак е надделявала. Това го е карало да се чувства като лицемер. От една страна говори за спасение, а от друга продължава да пада. Но в крайна сметка разбира, че точно в това е смисълът. Че никой не е съвършен, че изцелението е процес, който продължава цял живот и че всяко падане може да бъде последвано от ново изправяне. Той разказва за личните си взаимоотношения през тези години, за провалените връзки, за самотата, която често е изпитвал, за невъзможността да изгради стабилно семейство. Матю е откровен за това, че зависимостта е отнела много от способността му да бъде партньор и баща, каквото е искал да бъде. Въпреки това, той намира утеха в приятелства, които е запазил, и в това, че продължава да има връзка с феновете си. Особено силно е и признанието му, че в един момент е започнал да гледа на живота си като на инструмент за други хора. Той казва, че ако един ден умре и на гробната му плоча пише само "той беше Чандлър в Приятели", това няма да е достатъчно. Но ако пише "той помогна на хората да се преборят с зависимостта си", тогава ще знае, че не е живял на празно. Това изречение е един от ключовите моменти в книгата и показва колко много е променил фокуса си от славата към служенето. Интересно е също, че той говори за вярата си, не толкова в конкретна религия, а в по-голяма сила в духовна връзка, която му дава опора. Казва, че молитвата е станала част от ежедневието му, че често се обръща към Бог не с големи думи, а с кратки искрени изречения: "Помогни ми да остана трезвен днес, дай ми сила да не се предам." Това простичко общуване е станало негов спасителен пояс. Тук, в тази част, Матю Пери вече не е просто актьор, който разказва за живота си, а човек, който е намерил по-дълбоката си мисия. Той говори за това как фенове и напълно непознати хора често са го спирали на улицата не за да му кажат колко обичат приятели, а за да му споделят, че са се вдъхновили от неговата борба, че са потърсили помощ, именно защото са чули неговата история. И за него това е било най-голямата награда.
В тази трансформация има и тъга, защото той осъзнава колко години е изгубил, колко възможности са се изплъзнали заради зависимостта. Но вместо да се самосъжалява, той избира да превърне загубеното време в урок за другите. Книгата му е изпълнена с примери за това как се е провалял отново и отново, но винаги е намирал начин да се върне. Един от най-силните образи в разказа е този за надеждата. Пери казва, че ако има нещо, което иска хората да запомнят от него, това е идеята, че никога не е късно. Че дори когато си изгубил всичко, дори когато тялото ти е отказало, когато си изгубил приятели, работа, пари, пак може да се изправиш. Той вярва, че докато си жив, винаги имаш шанс за ново начало. Към края на тази част от историята си, Матю Пери вече изглежда като човек, който е намерил ново равновесие. Да, зависимостта е още там, но вече не е центърът на живота му. Центърът е другите хора, на които може да помогне. Центърът е идеята, че собствената му болка може да бъде използвана за добро. Това е огромна промяна в перспектива, от само унищожение към отдаване. В последната част от своята история Матю Пери сякаш прави равносметка на целия си живот. Той вече не е онзи млад актьор, обсебен от това да бъде смешен и харесван на всяка цена. Той не е и човекът, който се е давил в алкохол и хапчета, търсейки забрава от вътрешната празнота. В края на книгата виждаме друг образ. По-зрял, уморен, но и по-мъдър. Човек, който е преживял толкова много падения и възходи, че вече няма нужда да се преструва на непобедим. Матю откровено признава, че успехът на приятели му е донесъл слава и богатство, каквито дори не е мечтал, но в същото време тази слава не е могла да излекува раните му. Казва, че всеки път, когато публиката избухва в смях с легова реплика, той се е чувствал велик за миг, но после е оставал сам със себе си. И тогава идваха демоните. Това е една от най-тъжните, но и най-честните истини в книгата. Че известността не е лекарство за вътрешната болка, а понякога дори я усилва. В същото време той не отрича стойността на приятели. Напротив, нарича този сериал дар от съдбата. Казва, че Чандър Бинг е герой, който ще живее вечно и ще кара хората да се смеят дълго след смъртта му. Но Пери иска да бъде запомнен не само като Чандлър, а като човек, който е опитал да направи нещо значимо. Той иска наследството му да бъде помощта, която е дал на зависимите, вдъхновението, което е дал на хората да потърсят промяна. Едно от най-силните му послания е свързано с уязвимостта. Той казва, че през целия си живот се е страхувал да покаже слабост, защото си е мислял, че хората ще го отхвърлят. Но когато най-накрая е започнал да говори открито за своята зависимост, за болката и провалите, е открил, че хората го обичат не въпреки това, а именно заради тази честност. В уязвимостта е намерил истинската си сила. Матю разказва и за надеждите си за бъдещето. Да продължи да играе, но вече в роли, които му дават смисъл. Да продължи да води групи за взаимопомощ, да продължи да използва известността си за кауза. Той говори за желанието си да бъде баща и съпруг, макар да знае, че годините и битките са му отнели много шансове. Но той не губи надежда. За него бъдещето винаги остава отворено. Един от най-въздействащите моменти в автобиографията е когато той казва, че единствената му цел, ако някой ден човек, който е в капана на зависимостта, прочете неговата история и реши да потърси помощ, тогава всичките му страдания ще имат смисъл. Това е изключителен обрат от човек, който дълго време е живял само за себе си, към човек, който вижда най-голямото си предназначение в това да бъде спасител за другите. Към финала той признава, че не е перфектен, че все още е уязвим и че винаги ще живее с риска от рецидив. Но вместо да се срамува от това, той го приема като част от своята човешка същност. Животът е труден, казва Пери, но е красив. И ако можем да изкараме още един ден трезви, още един ден честни, още един ден живи, това вече е победа. Така книгата завършва не с обещание за хепи-енд, а с реалистично, но вдъхновяващо послание, че животът е битка, но битка, която си заслужава, че никога не е късно да поискаш помощ, никога не е късно да започнеш от начало, никога не е късно да намериш смисъл. Наследството на Матю Пери е двустранно. От една страна е световният успех на приятели, който ще се гледа поколения наред, а от друга е неговия пример, че дори най-обичаните, най-успешните хора могат да страдат и да се борят с зависимости,
но също така могат да намерят сили да се изправят и да помогнат на другите. Това е истинското му завещание. Не славата, а смелостта да бъде честен и надеждата, която оставя след себе си.